Контактите между Русенският университет и Казахстанският научно-изследователски институт по механизация и електрификация на селското стопанство са активирани през последните две години, а днес ръководителите на двете институции скрепиха с договор идеите за съвместно сътрудничество. Имаме обмен на докторанти и в момента обучаваме двама докторанти от Казахстан, тук в Русенския университет. От наша страна професор Даскалов посещава научния институт вече два пъти. Ние ще сътрудничим най-вече в областта на науката, съвместни научни изследвания, научни разработки. Много са близки темите, по които ние работим в областта на земеделието. Технологии на обработване на почвите, електрификация и електронизация на аграрната индустрия, технологии на транспортните дейности са само част от вече очертаните водещи научни области за съвместни изследвания.